Следващите минути поглеждаме към Черноморието. Как се справя морската ни столица след ураганния вятър и лошото време? Има ли оценка вече на щетите? Областният управител на Варна Андриана Андреева е на телефонната ни линия. С нея ще говорим за ситуацията след бедствието там. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! Каква е актуалната обстановка в момента във Варна и населените места наоколо? Актуалната обстановка, мога да кажа, че се стабилизира. Към този момент бедственото положение в три от общините на област Варна е отменено, а съответно остава бедственото положение на още три места, три общини. Това са община Вълчи дол, където имаме частично бедствено положение, в община Варна и в община Суворово. Съответно там е частично за селата Николаевка, Драндар и Изгрев. В днешния ден се очаква кметовете на тези общини да вземат решение след стабилизиране на обстановката, дали ще отменят бедствените положения. Направихте ли вече оценка на щетите след бурята и на каква стойност ще излязат те? Конкретна оценка за щетите все още нямаме, защото това не е работа, която може да се свърши на крак. Напротив, щетите ще бъдат подробно оценени и се очаква след отмяната на бедствените положения да започнат да работят екипите и тогава по оценка и тогава да бъде ясна каква ще е стойността. А знае ли се поне кои ще бъдат най-належащите за покриване, като си има предвид и приближаването на зимата, нещо, което първо трябва да свършите и да поправите? В резултат на бурята има много пострадали покриви на училища, на читалища, детски градини, частни домове и на първо място ще се започне с отремонтирането на тези сгради, точно както казахте предвид предстоящия зимен сезон, а в момента върви разчистването, тъй като има много паднали електрически стълбове, дървета, които препречват и затрудняват и движението на автомобили и хора. Така че също това са едни от приоритетните дейности, които се извършват на територията на областта. Предвид падналите стълбове, има ли места, на които все още няма ток? Да, за съжаление имаме места без електричество в две общини, в община Суворово и в община Провадия, като в община Суворово това са селата Николаев, Калевски, част от село Драндар, а в община Провадия половината от село Черковна. Кога се очаква да бъде? Без вода имаме едно населено място, село Есеница в община Вълчи дол. Надявам се в днешния ден да бъдат отстранени авариите и съответно и тези населени места вече да имат подаване на питейна вода и електрозахранване. Свързахте ли се вече с фонда за бедствия и аварии? Ще си искат ли средства оттам? Търсите ли помощ? Разбира се, към този момент публично кметът на община Варна оповести, че ще иска такава помощ. За останалите общини все още нямаме информация конкретно, но със сигурност ще се наложи да бъде подпомогнато и от този фонд. Знаете, че в момента в различни градове в цялата страна тестват системата за ранно предупреждение. Смятате ли, че такъв тип система би могла да предотврати, да помогне по някакъв начин и за щетите, ако беше реална, не в тестови вариант? Мислите ли, че една такава система ще бъде от полза, така че щетите да не са толкова големи? По отношение на системата за ранно оповестяване, да, мисля, че ще бъде полезна, но това, което мога да кажа е, че оповестяването, което беше извършено преди бедствието, също беше навременно. Когато се случи такъв тип извънредна ситуация и такъв ураган, който във Варна не помним, не мога да дам ясна преценка дали щетите щяха да бъдат по-малко, но със сигурност системата би подпомогнала да има повече спокойствие и координация между институциите. Добре, много ви благодаря за това включване и че отделихте време. Областният управител на Варна Андриана Андреева за актуалната ситуация там след бурята. Ние оставаме на същата